Аз съм Ферди Февзи, баща съм на Ямач. Идваме от Испания. При Ямач забелязахме признаците на 2 годинки и половина горе-долу. От началото бяхме в Истанбул, в Турция. Ходихме там по специалните училища. След това продължихме в Испания, ходеше в нормално училище, пак в специални терапии там, при логопед, психолог. За медицински център Феникс разбрахме по Фейсбук страницата. Когато дойдох за консултация, получихме цялата информация. Ние сме още втората сесия и за сега само го виждаме, че е по-спокоен от преди. И имаме обратна връзка с доктор Ботев и с господин Сауров. Бихме препоръчали вашия център Феникс на хора с подобно положение.